Здравейте, приятели! Преди време се запознах с една прекрасна дама, казва се Кати Христова. Макар че работим заедно, не се познахме, ние сме много голям персонал. И в последствие аз записах един курс по оперативно счетоводство и там се запознахме, колкото е странно да звучи, не в болницата, а в курс по оперативно счетоводство. Там се запознах и с много прекрасни други хора. Та исках да споделя, че тя поде крака, да кажем, по-български, като дъщеря и тази година завърши. На бала и вместо да я подарят цветя, паричките от цветята събираха в кутия и ми ги дариха. Нали знаете, че бал за завършване на средно образование е един път, принципно. Та момичето реши вместо цветя да направи това нещо за мен. Тогава, в следващия момент по-скоро, се видяхме с Катя на Дом на книгата, за да ми предаде паричките. Беше 1